Астронавтки в космоса заведох стрик. И създаде смут голям. Сработрали е миг велик. Без тегловни бяхме там. Не беше с астероида купон. Спечелихме въднатина. Премеждия цял милион. И страхотно бе така. Една вакансия мечтана. Най-чудна до сега. Една вакансия мечтана. Всеки път така. Една вакансия мечтана. Към космоса. На вакансия желана. Най-силно мечтана. Мислите, че съм изоставила големия град в труден момент, но се върнах. Под седалките ще намерите торба с космически зеленчуци. Как ли ми хрумна да раздам зеленчуци на ядосана тълпа? За щастие, екипът ми е подготвен. Адиос, мучачос! Браво, Войт, астронавти! Хая! За по-доброто утре! Нали така, Куки? Ние сме промяна.